Приемам работата си в Софийската опера за призвание. И динамиката, която ми носи, това е моето удовлетворение. Бюджетите за пиар и реклама на операта, предполагам, са страшно ниски. Тоест, не ниски, а ние нямаме бюджети. Вие нямате въобще? Ние нямаме бюджети за реклама. Установих, че от 2013 година към днешна дата ние сме организирали над 3800 представления и тези представления са посетени от над 1 милион зрители. 2015 година, когато поставяхме операта Борис Годунов пред храм-паметника Александър Невски, присъствах на една от генералните репетиции. Постоянно летяха едни самолети, което изключително много разконцентрират и артистите, и всички наоколо. Тогава господин Карталов се обърна към мен, аз бях по-назадните редове и каза: и оттутре вече да няма самолети. Наистина ги отклоних. Христина Станева се е изгубила в операта преди 10 години. Това помогнало ли е да се намери днес? Срещата ми с Софийската опера беше случайна. Бях поканена на една среща при академик Карталов и след като приключих срещата при него, се изгубих в лабиринта от коридори в Софийската опера. Слезнах по едни стълби, оказах се пред една червена врата, на която имаше един надпис: "Внимание, не влизай!" И тъй като аз съм доста любопитна, отворих вратата. Тогава имаше една техническа репетиция. Колеги от операта монтираха или демонтираха някакъв декор от постановка. И някак си, когато стъпих на тази сцена, усетих, даже не може да се опише това чувство. Много е специфично енергията, която човек усещава на сцената, и си казах: защо пък не, ще пробвам. И ето вече 10 години съм част от екипа на Софийската опера. Има някакъв дремещ артист, който се е събудил в теб или стъпвайки на сцената? Както аз винаги казвам, по-добре в администрацията да няма артисти, защото тогава вече доста трудно ще бъде управлението на толкова голям колектив. Да, искам да задам този въпрос. Как се управлява такава културна институция? Сигурно е много дълъг отговора, но при тебе как започна всичко това? Кое беше първото предизвикателство, с което се сблъска като млад начинаещ служител? Първото място, с което публиката има достъп до Софийската опера, е именно билетната каса. Постоях известно време там и видях билетните касиерки с какви проблеми, казуси се сблъскват и съответно проблемите и на публиката. Първото нещо, което ми направи впечатление, е, че ние нямахме пост-терминал. Имаше зрители, които се редяха на опашка и искаха да си закупят билети от по-високия ценови клас, и касиерката ги изпращаше в банката отсреща, за да могат да изтеглят пари и да се върнат. Тогава се поставих на мястото на потребител и си казах: ако на мен ми го кажат това нещо, не е сигурно, че ще се върна. Аз, ако излезна от билетната каса, може и да размисля и да не се върна. Това беше първата цел, която аз си поставих, да въведем пост-терминали на билетната каса. Другото нещо, което ми направи впечатление, по време на обслужване на зрителите, докато касиерката продава билети, в същото време звънят телефоните. И касиерката едновременно вдига телефона, продава билет, работи с пари, и това нещо създаваше напрежение и между зрителите и касиерката. Даже си спомням точно ситуацията, все едно сега е пред мен. Един зрител така с ногти наникаше и казваше: до кога ще ви чакаме, госпожо? Това пък така ми даде един импулс.
да създадем информационен център в операта. Когато говоря с колегите, винаги им казвам, първото и основно правило е вие да се поставите на мястото на публиката. Ако вие сте зрител, какви са вашите очаквания? Какво искате да ви се случи? Как ще реагирате? Какво търсите в операта? И по този начин те ще открият сами отговорите на проблемните ни въпроси. Същевременно, зрителите, които се обаждат по телефона, те също имат своите нужди. Те се обаждат с различни въпроси. Какъв е състава в дадената постановка? Има ли паркинг? Къде можем да паркираме? Къде е най-близкият ресторант? Какво е времетраенето на спектакъла? А паркинг има ли? Паркинг няма. Това е проблем. Да. Тъй като ние сме в центъра на София, нямаме паркинг. Давам само едни примерни въпроси, които в крайна сметка това не е работа на билетния касиер да дава такава информация на също тези зрители, които искат да дойдат на нашите спектакли. И когато създадох информационния център с 4 млади студенти, които бяха много всеотдайни в своята работа, аз им възложих и още една задача, когато се обажда някой по телефона, освен да дава необходимата информация, да имат възможност и да правят резервация за следващ спектакъл. По този начин ние да не губим зрител или, както ти казваш, клиент. 2015 година, когато поставяхме операта Борис Годунов пред храм-паметника Александър Невски, присъствах на една от генералните репетиции. И докато присъствах на репетиция, всичко си тече нормално, колегите репетират и в един момент постоянно летяха едни самолети, което изключително много разконцентрират и артистите, и всички наоколо. Тогава господин Карталов се обърна към мен, аз бях по-назадните редове и каза: и отутре вече да няма самолети. По-скоро отутре да спреш самолетите или нещо такова беше. Да. Не си спомням точно израза, да. Който не е проблем за теб, да спреш самолетите. Но това беше... Все още бях твърде млада. И тогава си казах, окей. И приех задачата, наистина я приех много съвестно. Свързах се с РВД. Да. Те ми казаха да напиша едно писмо. Написах едно писмо. Те ми отговориха, че самолети не могат да спрят, могат да ги отклонят. И истината е, че хората, с които аз работя, са хора, които имат отношение към изкуството. Ако те нямат отношение към изкуството, те няма как да ни съдействат, да ни помагат или да направят по-лесна работата ни. Но самолетите наистина ги отклоних. Академик Карталов казва, ние сме фабрика за уникати. Какво има предвид? Спектаклите, които се създават, те са уникати сами по себе си. Ние като институция имаме собствени ателиета за декори, за костюми, грим, абсолютно всичко, което е необходимо, и затова казва фабрика за уникати. Няма предвид администрацията. Нали? Там няма уникати. Администрацията е част Къде? От общото. Поговори малко за твоята част и за вашата уникалност. Аз бих казала, че администрацията е фабрика за идеи. Да, странно е това. Обикновено в администрацията там минават и екселски таблици, протоколи и фактури. Къде има място за идеи в администрацията? Било то и на операта. Аз пак ще се върна на това, че публиката провокира нашата креативност и създаването на всички неща, които правим, е в името на публиката. Ето защо аз наричам администрацията фабрика за идеи. За да се случи нещо интересно, то минава през администрацията, за да достигне до зрителя. Какви инициативи имате вие с бизнеса? Какъв контакт правите с бизнеса? Търсите ли го този контакт? Инициативите, които аз въведох, свързани с бизнеса, са именно VIP събитията, които организираме, и те са под мое ръководство.
доста успешно няколко VIP събития организирахме. Едно от тях е за Съвета на жените в бизнеса в България. Преди няколко години бях подготвила едно специално преживяване за дамите на високи позиции. Знаете, че в тази организация членуват изпълнителни директори от българския бизнес, директори, хора на ръководни позиции. И тогава си казах, защо да не привлека бизнеса да дойде в операта на едно специално преживяване. Нарекох преживяването магията на операта през погледа на лидера. И моята идея беше да направя един тур зад кулисите, в който да покажа всяко едно място, на всеки един екип, как се ръководи и какви хора ръководят. Оказа се, че на доста от ръководните позиции по това време се управляваха от жени. И това беше много интересно за тази аудитория. Истината е, че те прекараха 7 часа в Софийската опера. Направихме тур зад кулисите, разказахме им за историята на операта, показахме най-красивите костюми, макети от различни декори на наши постановки. Поканихме ги на сцената да видят как се управлява един спектакъл. Благодарение на помощник режисьора, който има изключително важна функция в един спектакъл. След тази наша обиколка ги поканих в VIP залата на Софийската опера, в която те имаха възможност да направят нетворкинг помежду си. Поканих академик Карталов, който лично поздрави дамите. И след това те гледаха операта Кармен. Изключително вълнуващо беше за целият ни екип, когато след спектакъла поканихме всички тези дами, директори на най-високи позиции в България, да се срещнат с артистите на самата сцена. Направиха си снимка с солистите и целият екип. И когато видях една опашка от хора да взимат автографи от нашите солисти. Това беше една истинска награда за целият труд, който колегите полагат, за да може публиката да се наслади на това изкуство. Тази инициатива с тези VIP бизнес дами, това е била чисто комуникация или след това последваха спонсорства за операта? След това имаше някои спонсори, да. Те сами се свързаха с нас. След един известен период от време някои дами ни потърсиха, искаха заедно да случим някои проекти и по този начин. Не винаги е задължително да станат спонсор. Дори и да е под друга форма партньорството, то е изключително важно. И това, на което аз много държа, е партньорствата, които създаваме, те да са с дълготраен ефект. За мен не е достатъчно само да бъде днес се познаваме, свършваме някаква работа и след това си казваме чао. Трябва да продължи тази връзка между бизнеса и операта. Да, защото вие работите в условия на ниски бюджети. Така е. И вие правите чудеса от храброст, нали, като си има предвид в какви условия работите. Много често хора отвън, от нашите среди, когато видят нашите спектакли, казват, това струва изключително скъпо. Как го правите? Дори не материалното, което виждате от среща, дали декорите или костюмите, цялостната визия на постановката, но дори самият труд е скъп сам по себе си. Да, особено пък бюджетите, нали, за пиар и реклама на операта, предполагам, са страшно ниски. Тоест, не ниски, а ние нямаме бюджети. Вие нямате въобще. Ние нямаме бюджети за реклама. И това е моята гордост, когато ние
Спечелихме 2 от най-престижните награди за дигитален маркетинг, инфлуенсър маркетинг и проект на вътрешен пиар отдел, тъй като ние се наредихме до най-големите бизнеси с най-големите бюджети за реклама и въпреки това Софийската опера зае първи места. Ами Христи, ти ако работиш в частния бизнес, този бизнес той ще гръбне. Нали? Ти правиш пиар и маркетинг без пари на операта. Нали? В момента ти имаш 2 ръце, нали? Ако си на друго място с бюджет, все едно ще имаш 10. С пари лесно се прави реклама, но да видим как се прави без пари. Да, аз ти дадах идеята да напишеш книга как се управлява културна организация без пари. Нали? Можеш ли да напишеш такава книга? Маркетинг без бюджет има вече такава книга, но културна институция без бюджет, как се прави пиар и реклама, не знам. Може би само ти знаеш. Ами ти хвърли идеята, може и някой ден да се случи. С какъв екип разполагаш? Колко души ръководиш? Ами пряко работя на ежедневна база с 30 души, но бройката стига и до 500 души. Когато се налага да замествам директора, имала съм много такива казуси. Например, миналата година трябваше да отговарям за 2 летни фестивала на Софийската опера "Музи на водата" на езерото Панчарево и опера на върховете, Белоградчишките скали. По едно и също време имахме спектакли. Тогава се наложи отсъствието на академик Карталов за малко по-дълго време в този период. Тогава трябваше да отговарям за над 2000 души публика, тъй като пак ще се върна на началото на разговора ни, че моята основна функция е отговорността за публиката. И в този период, освен за публиката, аз трябваше да се грижа и за артистите, които са на сцената, за техническия персонал, за салонния персонал, абсолютно всички. Имахме ситуации с метеорологичните условия. Както знаем, пред природата сме безсилни. И тогава се наложи да взимам бързи решения. Ще имаме ли спектакли? Къде ще си играят? Дали съответно в Панчарево, в Белоградчик на скалите или в сградата на Софийската опера или в спортната зала. На следващия ден направих няколко консултации с професор Рачев, също така с един пилот и взех решението спектакълът да се играе на скалите. Единственото нещо, което мен лично би ме притеснило, ако имаше гръмотевици. Тогава при всички положения щях да спря спектакъла. Спектакъл имаше. Спектакълът беше един от най-хубавите, които сме имали с мюзикъла "Мама Мия". Публиката остана изключително доволна, но преди това, тъй като предварителните прогнози бяха за дъжд, студено време, вятър, аз организирах транспорт. Колега отиде до София, взе 1000 броя дъждобрани и отделца, за да можем да подсигурим публиката и служителите в случай, ако завали дъжд. Когато пристигаше публиката, беше много интересно, защото служителите от салонния персонал им раздаваха дъждобрани, а самите зрители дори имаха претенции към цвета на дъждобраните. Те бяха розови, жълти, сини и зелени. Беше много симпатично, дали да видиш в крайна сметка как реагира публиката. Ние ги подарихме тези дъждобрани, бяха безплатни за публиката. През целия ден валеше дъжд. Но аз бях сигурна, че точно по време на нашите спектакли няма да вали дъжд. Как беше сигурна? Някаква молитва си казала, която действа против дъжд специално? Просто бях положително настроена и си казах, ще има спектакъл. Разбира се, академик Карталов беше в чужбина по това време, но аз получих цялата му подкрепа и всички решения, които взимах в този момент, той ги подкрепи.
По време на спектакъла, вече към края на действието на последната част от спектакъла, започна леко да вали. И публиката, просто пред погледа ми се виждаше как започнаха да се обличат дъждобранчетата. Оркестъра беше подсигурен под една шатра. Започна леко да рами. После спираше, после пак започваше да вали. И така през цялото време бяхме в напрежение дали ще си изкараме спектакъла. След като приключи самия спектакъл, всички, които са гледали Мама Мия, знаят много добре, че накрая завършва с много бисове, тъй като публиката е толкова щастлива, че не пуска артистите да се прибират. И тогава аз казах, нали, на колегите, колеги, ние си свършихме работата, обаче от този адреналин артистите не искаха да спират. Първи бис, втори бис, 5 биса изкараха. Публиката ръкопляскаше, все едно е на рок-концерт. Беше едно уникално преживяване и само хората, които бяха там на място, знаят как са се чувствали всички около нас. Поех този риск, защото първо имаше толкова много желаещи, имаше опашки, дори в същия ден, беше събота, спомням си много добре, че беше събота, имаше един автобус с зрители, които не си бяха закупили предварително билети, а ние вече нямахме билети, нямахме места. Бяха се наредили на опашка и чакаха дори ни се молеха да влезнат да гледат спектакъл. От различни краища на България бяха дошли. И тогава си казах, аз няма как да върна тази публика. Кого би поканила като събеседник? Какво би го попитала? Бих поканила Георги Спасов, който е собственик на Heli Air, тъй като той е изключително ерудиран човек и с отношение към изкуството и по-специално към Софийската опера.